смешни ситуации. Нелогични компромиси. Безумни ситуации. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Вие гледате това шоу със съдействието на фирма Lakmus Travel. Автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin. Фирма Jessica. Всичко за вашата баня. Автосервис Корект 2002. Golden Fire. Подарете си топлина. Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скрита камера Шпионката на Коко. Нека видим какво ще се случи в следващите минути на Случки с бинокъл 1. И най-вече дали българина е тарикат в изнамирането на нови бизнеси. Много смях и останете с нас! Може ли да седна? Извинявайте. Гадаме се. Купих го сега, ама нещо, понеже съм зле с очите, не мога да си го настроя. Ако искате, може да ми помогнете. Не мога, и аз съм зле с очите, нямам диоптрия. В момента съм се слънчеви. Ами може пък да можете. Ама без слънчевите очила, ако искате. Не, тук има едно такова деце, такова. Я вижте. Погледнете сега така надолу, така. Е така. Тук има едно копче, дето трябва да се... Вижда ли се добре? Да. Какви пейзажи, какво нещо. То приближава 80 000 пъти. Значи можете да видите тупа на децелика господина. Нали? Да му среща. Да. Какво виждате? Момичето, момчето... Я погледнете пак. Погледнете така. А, така. Нали? Може да видите дори листата на дърветата отсреща. Да ви помоля да ми фокусирате малко бинокъла. Елате. Да ми фокусирате бинокъла. Че не виждам добре, да ми фокусирате бинокъла, разбирате ли? Ама я се опериран съм и не мога да... Ама да, ма все пак, я пак може па да видиш. Дай. Няма да мога. Да видиш, е така нагоре гледай така. Хубаво нагоре гледай, нагоре. Чакай, ще ги държа. Така, гледай сега нагоре. И наляво. А, така. Вижда ли се? Вижда. Какво се вижда? Еми, всичко бе, прозорци. Между другото, трябва да ти кажа, че там на третия етаж отгоре надолу имаше едни, правиха секс. Празни касета. Не е празна касета, правиха секс. Е така на третия етаж горе. Аз ги следим тук, цел ден седим, да ти кажа. Виждат ли се? Там ли са? Абе, при мен всичко се вижда. И при мен се вижда. Искаш ли още да погледаш? Не. Добре, заповядай. Значи. Гледане с бинокъл, аз съм от ета лупа, вие гледахте повече от 30 секунди, 30 секунди са 50 стотинки. Да. Дай ми очилата. Ще ви ги дам, ама платете си, защото гледахте, нали? 30 секунди, 50... Аз не знам за какво ми карате да гледам. Ами гледате, ами понеже гледахте вече. Ама ти ме, не ми обясняваш, че... Ама ако аз ви кажа, пък може пък да не гледате. Ми няма да гледам. Ама аз затова не ви казвам, ама вие гледахте. Ама защо към ми не казваш? Ами защото ако ви кажа, пък може пък да не гледате. Ми няма да гледам. Еми аз за това не ви казвам. Ма това е ваш проблем. Ема да, но вие гледахте, това е ваш проблем, нали? Това е скъп бинокъл и тук се пише. Вие сте виновни, не аз. Ама за 50 стотинки ли сте вие? За 50. Моля ви се, не дейте така. Значи гледахте ли с бинокъла? Гледах. Еми значи ками като си гледате. Аз не мога да видя, вижте вие. И какво правите? Еми значи вие гледате. Лъжете хората. Не лъжа, то си пише. Аз съм ета лупа. Няма да ме обиждате на лъжа. Значи не дейте така. Така се ядосвам. Я се ядосвам. Мани ги тези хора. Ето. Ако искате достатъчно, заповядайте. Благодаря. Гледане с бинокъл. 30 секунди гледахте. Аз съм ви засякал. 50 стотинки. Ама не, аз ви дам стотинките само, значи, че вие постъпвате направо. Вижте, вие ще ми кажете, ама защо не ви казах сега. Ама аз като ви кажа, може пък да не гледате, госпожа, разбирате ли? Холдинга трябва да работи, разбирате ли, за приятно наблюдение ви желая, ета лупа. Ако погледна, вие ще ми предложите. Това е гледане с бинокъл, нали? Аз ви предложих, госпожа.
Добре, сега искам да си приберете парите. Искам да погледнете, там е нашия оператор, аз съм актьор, това е скрита камера. Така че извинете за това. Искам сега да помахате, преди да си получите подаръците от нашето предаване и да пожелаете нещо на зрителите, вземете си парите. Ето аз да видят, уважаемите зрителите, че връщам тези пари. Не съм ги вземал, заповядайте. А сега това е за вас, да се почерпите, само че закона на Мърфи застана пред нас. Извинявайте, лекичко хляво, само благодаря. Това е за вас, да се почерпите, ако имате дечица и така нататък от наш рекламодател, а също ще получите един талон от едно химическо чистене, като който, много добър, който ви дава 50% отстъпка в Евро-жули. Заповядайте, това също е за вас. Сега пожелайте нещо на зрителите, които се посмяха с тази безумна история и този нов бизнес. Безумна и много добър актьор. Добре. Здравейте, поздравете някой. Няма, децата си поздравя. Желайте им много здраве и... Здраве и успех. И да имат повече чувство за... Хумор. Едно махане и една усмивка. Благодаря ви, целувам ви ръка отново. Беше ми приятно. Добре, не се ядосвай повече, защото чакай. Аз съм актьор. Ето ти очилата. Чакай, слушай. Аз съм от МВР, не мога да ме лъжа. Вземи си там. Да ти кажа истината. Виж там нашия оператор. Аз съм актьор, това е скрита камера. Ти участва в моето предаване скрита камера. С тази безумна история. Искам сега да поздравиш някой от всичките хора, които пожелаваш нещо на тези хора, които обичаш. Не. Айде, нищо не ти искам, никакви пари. Напротив, ще ти подаря от нашето предаване. Не, благодаря ви за всичко. Слушай. Аз не искам това, което вие направихте, да ме... Слушай, това е случка в моето предаване. Сега, вземи, това е подарък за тебе. Моля ти се, от сърце го давам. Ще ме обидиш. Може да си ми баща, ще ме обидиш. Това са едни страхотни мезета. Това е от нашето предаване. Никакви пари не искам. Сега никакъв. Мога да ви платя. Няма да искам, няма. Ще ме досаш. Неща. Сега искам само да поздравиш всички хора в тая държава, утрудени, и да им пожелаеш нещо от сърце. А това е за тебе подарък, като си седнеш на биричката после от моето предаване. Айде ти си. Поздрави хората там, бе, човек. Те те гледат, слушат те, казвай. Ми поздравявам, да са живи и здрави. Да имат повече чувство за... Да са добри, да са честни, почтени. И да имат повече чувство за... Повече хумор. Чувство за хумори. Едно махане, една усмивка. Айде едно махане, бе, едно помахване, една усмивка. Усмихни се, бе, човек. Айде, бе, и няма да се ядосваш. Това е за тебе. Извинявайте. Мога ли да ви помоля да ми настроите само малко бинокълчето, че малко съм зле? Как? I don't speak Bulgarian. You don't speak. No. I mean, my English is not very good, but I don't see very good. Не виждам добре с очи. Okay. You make... Okay. Ена така. Еми, Mountain, планина, нали? Mountain. Там... това дето е нагоре, там. Ама, okay, you... Да. Okay. Please. Ами, да, here. Аха. голяма работа сте ви, англичаните. English? Yes. English, ама... English къде, нали? Лондон! Ей, give me, как се казва, пет. Hello. Си good? Yeah. Ама, you see така, там. Не може, той е много силен бинокъл, това. Това е... Ето сега, стига. Достатъчно, enough. Enough, бе, как, гледай, виж сега, ето тук пише. Да, значи... На български пише, защото нямам английски шрифт. Гледане, димек си бинокъл, 30, димек 30 секунди, 0,050 цент. Understand? Разбира? Фирма. Ета лупа. Лупа, нали? Гледаш бинокъл, хубав бинокъл. 30 секунди ти е 50 стотинки. 1 минут, една минута ти е 1 лев, а пък 2 минути ти е 1 лев и 50 стотинки. Да, окей. Okay. Гледа, нали? Гледа си. Хубаво, нали? Не, е готино. Ако искаш да ги направим, 2 минути е по договаряне, 2 лева. И може да си гледаш 2-3 минути, така да се разходиш хубаво, така чак догоре фърга. Добър ден! Здрасти! Мога ли да помоля само за секунда да ми фокусирате това чудо, защото някакси... С тези очила? Не, нагоре така. Метнете. Как се казваш? Силви, здрасти! Приятно ми е. Вижда ли се добре? Ма вие гледате чак в облаците. Да, така някъде по така, на тавана, трета стая, втора. Страхотно. Ето, заповядайте. То си пише.
30 секунди ви фащам, защото гледахте минимално. Ако иска, може и детенцето да погледа малко, за да го направим на едно левче. Айде, моето момиче. Хей! Ето това е, ще ги хора трябва да има на света. Ако искате, над 2 лева пише по договаряне, заповядайте. Това е бинокъл, моето момиче. Имате, ама го нямате в момента. Значи колко да ви фана? Едно левче да погледа още. Айде, погледа още малко, моето момиче. Така трябва да е държавата, са щедри хора. Само така ще проспираме в Европейския съюз, така да се каже. Айде, моето момиче, стига, че надвишаваме времето. Благодаря. Меси, меси. Довиждане. Значи, ако искате да го направим за 2 левчета. Добре. Имате 10 лева. Ами ако искате да се разхода с вас, ще погледате още за... Няма проблеми. Добре. Добре. Ако искаш да ги направим 2 минути по договаряне, 2 лева. И може да си гледаш 2-3 минути така да се разходиш хубаво, така чак догоре фърга. Не щеш? Окей, значи 50 стотинки, понеже имаш 30 секунди. В Англия не гледате ли с бинокли, бе? В Англия не гледате ли, викам, с бинокли така, не фъргате ли? Не мятате ли? Може и в Юро, няма проблем. То вие излезахте малко от Юрото, ама няма значение, нали? Как се казва? You speak, т.е. name. Name. Thank you. Ми, погледай още малко, това е левче. Айде за една... Моля ти се, бе, дей така, бе. Не, ама нямам да ти върна едно левче. Да го закръгли, погледай малко още. Please, бе, girl, please. Окей, момент сега да ти кажа истина. Just a minute. Okay, I don't take it because I'm actor and this is a candid camera, okay? There is our camera. You understand? And my TV show is Шпионката на Коко and I'm actor. Hi. Okay. Now, this is for you. It's very good for the beer. Pivo, you understand? I don't understand what you're saying. You don't pay. You don't pay. Please, this is for you. Joke. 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 Как добре ли го казах? Joke. Okay. Yes. Okay. Another one. Hi. Thank you very much. Bye. This is for you. Bye. Bye. Because. Okay. Bye. Okay. And не съм изземал парите. I have not take for you money. Yeah. Okay. Very good. Okay. Имате 10 лева. Ами ако искате да се разхода с вас, ще погледате още за... Няма проблеми. Добре. Добре. Нямаш значи... дребни пърчли, бе? Моето момиче, дядо не е дал... тате или дядо? Тате или дядо? Тате. Дядо. Ета лупа, то си пише. Силвия. Дали Силвия? Така. Добре. Дядо бе няма, дядо па 50 стотинки, па едно левче, па няма дядо бе. То няма и толкова, ма нищо. Айде от мен да мине. Чакайте сега, да кажа истината, дядо. Дядо, как се казва? Дядо Илия, вземи си парите. Аз съм актьор, а вие участвате с Силвия в скрита камера. Там нашия оператор. И сега имаме една изненада за вас. Няма такъв безумен бизнес, слава богу. Така че искам да пожелаете нещо в обектива на камерата на всички от тези, които обичате. Вие сте. Айде. Казвам и Силви. Силви, слушате. И сега нали да писаме писмо на мама. На мама. Какво ще познаеш на мама? Обичам те. Как се казва мама? Райна. Мама Райна, Силвия много те обича. А ти, дядо, какво ще кажеш сега? Аз пожелавам на всички хора мир и щастие, а за нас, старите хора, спокойни старини, живот и здраве. И да имат хората повече чувство за? И да имат повече чувство за хумор. Браво! Айде и двамата сега едно махане в тази камера. И двамата, чакайте. Не съм свършил. Има една изненада. Най-вече за Силвия. Айде и за двамата по една изненада от моето предаване. Сега, Силвия, ти обичаш ли да ходиш на цирк? Страхотно! Това е една покана за тебе, за цирк Иванов, на която ще те заведе на този спектакъл, дядо Илия. А на дядо Илия даваме едно талонче с 50% отстъпка в химическо чистене Евро-Жоли. Защото участвахте в скрита камера Шпионката на Коко. Искам сега отново да помахате, да се усмихнете в тази камера и двамата. И една целувка! Една целувка в камерата, чао!
Здравейте, казвам се Димо и работя като клон в цирк Иванов и съм на гости в скритата камера Шпионката на Коко. Искам да споделя няколко случки или преживяване в живота ми. Една от случките беше в Израел, работиме и на моя колега жена му поръчва да вземе форми, да може да засади в нейния двор в България. И съответно отиваме на пазара, на тезгяка и човекът каза форми и жената му каза for you. Тогава беше страхотно. В смисъл като което се получи. Друга случка, работиме в Неделино. Тогава в читалище или театър ли беше, по-скоро читалище беше. Имаше дресура на мечки, мечкарови работеха. И вече съм се подготвил за следващия номер, който трябва да излезе по пачка, балет да игра и така нататък. Хората работят през това време на сцената. Тази мечка по едно време като хукна към публиката, тя беше обезопасена, разбира се. Завързан за чигите, но аз в този момент човек не мисли и се хвърли да фащам въжето да изпирам тази мечка. Хората тогава смях, защото те очакваха, че това е част от номера. После колегата ми каза, че не е трябвало да излизам, защото не се е знаело, ако се обърне тази мечка, какво ще се случи. Случки много в цирка и емоции. И ако е имало, например, скрита камера, ситуацията щеше да бъде много интересна. Затова трябва да приемаме живота такъв, какъвто е, и да се усмихваме повече. Така по-лесно ще преодоляваме всякакви трудности и с усмивка. Опа! Сетих се. Работиме също в Израел и понеже електротехника, който не владееше език, фактически английски, и тогава се работеше на агрегат. И се агрегата изключваше, а той изключва при най-малкия гаф, да речем, я в котло на някой колега, я в хладилник, който не е направен правилно, а ние по-български знаете, че всичко така си го правим. И по-навреме изгасна един път, втори път, трети път. Това, ако се види отстрани и се заснеме, ако се беше заснело, ще бъде голям. Фърчи по едно време колегата към човека, който е инженера на агрегата и крещи No people, no people! Човечеца не знаеше, че да не пипа значи на английски No people. От мен е толкова. И както казва Коко, останете си с усмивка. Анеси МД ЕООД. Официален представител за България на фериботните компании Анек Суперфаст и Блустар Ферис, пътуващи Италия-Гърция и гръцки острови. Морето
Земята и небето са необятни за вас. Опознайте ги с нас. Автокомплекс Протект. Ще получите пълно обслужване на вашия лек и лекотоварен автомобил. Диагностика със специализирана апаратура, ремонт на електрониката, горивните дизелови системи, климатици и всякакъв вид автотунинг. Ще ви обслужат квалифицирани монтьори с дългогодишен стаж на атрактивни цени. Автокомплекс Протект. Ще се погрижим за вашият автомобил. Представяме ви цирк Иванов, чието спектакли продължават в София. До края на месец юли можете да се насладите на богатата и разнообразна циркова програма на цирк Иванов в ЖК Младост 3 на ъгъла на улица Филип Аврамов и улица Свето Преображение до общината. Спектаклите са всяка сряда, четвъртък и петък от 19 часа, а всяка събота и неделя от 18 часа. Цирк Иванов ви очаква. А забавлението е гарантирано! Пекарната. Над 50 вида хляб и над 100 вида хлебни продукти от пълнозърнести брашна без подобрители. Всичко се приготвя с квас и без познатата хлебна мая. В пекарната се работи основно с брашна от лимец, ръж, овес, ечимик и най-малко с пшеница. Продуктите излезли от пекарната се замесват с двойно пречистена вода по японска технология и съдържат фибри, които спомагат за нормализиране на вашето тегло. Всичко се приготвя от хора с позитивна енергия, което се отразява на качеството на продуктите. Пекарната – традиционният хляб на българите. Фирма Джесика. Всичко за вашата баня, както и луксозни изделия според най-актуалните европейски модни тенденции. Фирмата разполага с професионални дизайнери и консултанти, които стоят зад всяка една идея на клиентите си, както за бани, така и за техните кухни. 25 годишен опит, последни дизайнерски тенденции, революционни технологии. Това е Джесика. Възползвайте се от промоционалните цени на фирмата по случай нейната годишнина. Представяме ви автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin от фирма Gemas, официален представител за България на израелската фирма Mytronics. Открийте ново неповторимо изживяване с този високотехнологичен робот. Подарете си безкомпромисни резултати в почистването на вашия басейн, наслаждавайки се на свобода и лекота. Контролирайте вашия робот Dolphin чрез мултифункционално електронно табло или с мобилния си телефон. Поставете всичко на Dolphin и се наслаждавайте! Представяме ви интелигентните системи за отопление Golden Fire, продукт на Marelli. Лидер в отоплението на пелети с изцяло автоматизиран горивен процес и управление чрез интернет или мобилен телефон, както и с автоматично механично самопочистване. Golden Fire – 100% произведени в България. Golden Fire. Подарете си топлина. Откъде пристигаш, въстъче? От Passports. Добре дошло в България. Най-добрите фъстъци пристигат от Best Foods. С фъстъците на Best всичко е на 6. А сега и новите закачки. От Best Foods. Качество и вкус. Извинявайте, госпожа, понеже ми е малко зле окото, можете ли ми настроите? Само е тук има си е с това копче да погледнете така, да настроите напред-назад, нали? Да. Ако искате към ландшафта, нали, защото така е по... Хем ще погледнете да видите за какво става дума. Много е скъп този бинокъл. Вижда ли се добре? Ама настройте ми го да мога и аз така да погледна. Те листата на дърветата се вижда дори. Да не говорим, ако има някой в храстите, нали? Вие гледахте това шоу със съдействието на фирма Lakmus Travel, автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin, фирма Jessica, всичко за вашата баня, автосервис Корект 2002, Golden Fire, подарете си топлина. Случки с бинокъл. А? Дали е тъй как българина в... Останете с нас и много усмивки. И помислете дали българина е изобретателен в изобразието.